Как е Гошо? Ужасно съм. Гошо... Ами Гошо. О, ес бе, очите ми, добре са вече. Ще съм черно-бела сега. Сигурно е. Тей. Пулата. Се изплакай. Как е Гошо? Гошо е болен. От спин. Не. Е баса с кокошката Петра. А пък заека Бамби. Янахи. Янахи е много тъпо име. Ще ми знам защо. Янахи е Кръстим тъпо. тогава. Кажете, моля ви, искаме предложение как ще се казва заека. Конджо. Конджо. Съм потресена. От какво? Конджо. Ще го готвим и ще го заколим на... Питайте на някой сериозни въпроси, защото много са Да. легални. Сега Ирина тръгна да си пише това, за да си влезе във фаска. Май ни го това, тук ще го джумна в... Кажи паролата ти, кажи я. Измислих нова дума. Джумна. Ще го джумна в земята. Още го знала. Такова. Тя тръгна да си пише това, името на Аска да си влезе и нали го прави на глас. И пише ла, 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 1, 2, 3, 4. И после тръгва, и после тръгва да си пише паролата и вика. И тръгна да си каза и паролата. А, И си аз каза? Да, тя си каза паролата и бутна. И аз се бутнах, за да се усети, че си каза паролата. Изказа се. Да, изказа се. Оли не ми каза нещата. Не мога да ни прави така. Не ясно да ми кажеш така. Ай, каза! Това е защото прекалено дълго време правим тъпото видео. Аз се смисля, че За падна Гошо. батерията. Има още много. За Гошо. Гошо е в Хамбара. Ето ме за Гошо. Камбара. Гошо пилето. Ще си има деца. Да. Ще ги кръстим Стъпка. Конджо. Стъпка и Кончо. Искаме и други предложения, ако може. Имам въпрос. Къпа. Как го видя, бе? Аз Ой, съм... далеко гледа. Чакай, Симена, чакай. Отиваме да гледаме. Чакай, не ги спрей. Чакай, нещо не вибрира. Знаеш какво плаше? Мама. Вижте, Мама. ще питам един въпрос. Да, мамо. Не, няма да реши да си идвам по-рано. Айде. Защо е заключен долу? Пуската как ми затвори, видяхте ли? Стъпка такава. Тъй, Ирина много сте сега, дай я защо. Не. Аз искам. Мисля, защо в оня ден вчера в факта питаха дали носиш очила. Защото ми ходят в чула. Мама се накриво. Така, не така. Голята хората няма да искат да нас гледат повече. Те не ще сега искат, ама. Много си яка. Знам. Преди съм на... Смахни си кръг, защото Госпожа. закриваш лампата, яката на лампа. госпожа. Това е нашата магическа лампа, няма да ви я показвам, защото Ирина ще ми се разсърди. Топка, магическа топка. Ето идва насам. Това е апокалипсиса! Апокалипсиса настъпва! Съм заведи дръжката, ма. Чакай да не Много викам, че баба красиво и пак е ще това. се стресне. Да. Гошо пилето, аз 3 минути видео, никой няма да го изгледа 100%. Който го е гледал това видео, което е 3 минути и 57 секунди, е Да, много хареса. як! Да, хареса. Да, и да го хареса, да. Лайковете са най-важни все пак. На всеки изгледа това видео по Един шоколад. 5 въпроса. Милка. Да, един шоколад и милка, 5 въпроса и 1000 харесвания. Колко са му отговорите, толкова харесвания.